как трудно се ориентират, включително дали за най-очевидните животни, как се става въпрос за почистване, или е нужно някой, който да организира. Тези платформи като Kindvillage наистина помагат да се създават условия за хората. Къде отиваш? И да се самоорганизираме смисъл, държавно отделно, но трябва да се самоорганизираме някакъв смисъл. Да, Крис, търсил си ме. Това е кой ключ за отключването ли? Желая да ни изгради. Ние виждаме изключително годишна организация на нашата работа, виждаме Да. другите наши партньорски организации, виждаме, че все повече хора искат да даряват свободното си време. Пари е лесно да дариш. Ама е заключено, нали? Свободното си време, въпреки трудностите, защото... Не винаги свободното си време. Да. Ами, не, той човек винаги го харчи за него. Бах, мамо. Ще го почива и ще го дари на някой. То му е негово Да, време. казвам, че много хора жертват от активното си време за Аха. И аз. От времето си четем, трябва да се справят с трудните хората. Защото не е толкова лесно. Ти да си един професионалист, може много да направиш. Бас. Ти дава да се Майната! Заеби. това не е ефективно. Нищо не може да направиш. Тук е ролята на държавата. Оставя го така, нали? Решетката си е пуснал. Помага на хората да бъдат доброволци, да полагат... Радиатори пуснати има ли? Аз не... Кой? Големи, малки? Даваме такава доброволна, И това са пуснати. Ага. всеки има... Ами... Ние сега раздаваме подаръци за този сезон и искаме да го направим така, че... Не, по-добре там да не е такова, защото тази брава е много зле като цяло. Рядко се срещат такива гадости. Тогава вече чувстваме... Ей, пробвай още малко, ако успееш, успееш, ако не успееш, заедно. Нищо не може да направим. Не бе, няма какво, заедно. Пробвай, ако можеш, ако не можеш.